да му благодариме. Идва Святи Дух към тебе и ти пита, защо си тук тази зала? Какво търсите тук? Какво търсиш тук? Кажи на Господа, по време на тази молитва, кажи на Господа, какво търсиш? Защо си тук тази зала? Татко Небесни, ти благодарим, Боже. Благодарим, че имаме тази привилегия, Господи, да бъдем в дома, Господи, да бъдем под Твоят покрив, да бъдем, Господи, като пилци, събрани под Твоите криле. Тази зала ти си Бог, ти си сърцевидец и ние ти благодарим за тази привилегия, която си ни дала да ти свещенодействаме, Боже. Да бъдем Твои свещеници, да бъдем Твой народ, Господи. Тази зала ти моля, Господи, ти да промениш умове, сърца, ти да говориш на всеки един тук, Господи. И всеки един да осъзнае, Татко, всеки един да види, Боже наш, какво е състоянието му. Всеки един, Господи, да оправи взаимоотношенията си с Тебе, Татко наш. Молим Ти, Отче праведник, в името на Твоя Божица. Благодарим Ти за това, че ни даваш тази привилегия да Ти възпяваме, да Ти възхваляваме, Господи. Благодаря Ти, че имам тази привилегия да говоря Твоите святи думи, Господи. Не мога да бъда съд за Тебе, Татко Боже. Покланям се пред Тебе, Боже. Покланям се и цялата почет и само на Тебе, Татко Боже. Знам радостта и веселието, Татко наш. Чудесно е, Господи, уникално е да сме в Твоето присъствие. Уникално е да имаме, Господи, тази привилегия да Ти служим, Господи, да вършим Твоите дела, Татко наш. В името на Исус Христос от Назарет. Амин. Благодарим на хвалението. Нека да дадем едно ръкопляскане за хвалението. Боже, да усвои това дарение, тази зала, Татко наш. Моля Те, това семе, нека наистина бъде семе, Господи, който да дойде жътва в живота на Твоята църква, Отче. В името на Исус. И всички нека казваме Амен. Братя и сестри, приятели, вярвам, че всеки един от вас е ходил на училище и всеки един знае, че когато дойде времето, всеки трябва, всеки един, госпожата знае или учителът знае кой е на кой.